Днес ще говорим за истината, за нестинарите, защото истината трябва да се знае такава каквато е, без примеси. Пък вече после, който иска може да я приеме, може да злоупотребява, вече е негова съдба. Нестинарството е мистична връзка между тялото и духа. То е откровение на духът огън. Откровението започва, когато духът започне да извира отвътре и да се излива. А този дух е преди огъня. Огъня е само част от духа. В танца трябва да се открие другата реалност, чистия дух. Истинският танц е нещо първично. Той формира морала и пътя на човека. Той не е забавление и падение. Истинският танц символизира одухотворяването и обезплътяването. Истинският танц отстранява умът и времето, т.е. сътворението. В този танц е скрит духът, който разрушава ума и света, т.е. смъртта. Този свещен танц е преходът от външния свят към чистия дух. Така играят и суфите, а индианците пък търсят откровение и послание. Танцът, ако го виждаш правилно, освобождава душата от пленяването на материята. При суфи, чрез кръгови движения, душата се развързва от този плен. Всички се въртят към изначалното и го търсят. Натам гледа и сфинкса, към изначалното. Танцът символизира вечния кръговрат, завръщането. Този свещен танц е подражание на великия кръговрат. Между другото, аз никога не съм играл, обаче един път пред една сестра на времето, в ученическите години, такова развъртяване направих. Обаче не беше така. Той беше танц на натрупана радост и благодарност. И няколко минути какви ли не движения правих и паднах и хубаво, че не се ударях на кревата, обаче такова беше наситено. И тя се очуди, аз се очудях, но друг ви танц, както и да е. В този танц се изцеляват болните енергии в човека. Този свещен танц води до посвещение, т.е. скъсване с миналото, освобождение от кръговрата. Този танц е явление на свещената чистота и затова е път навътре. Свещеният танц разгръща енергията, която е мост към собствената ни божествена същност, към собствения ни център. Истинският свещен танц е в три степени. Първо, свещена смърт. Второ, свещено възкресение. Трето, свещено виждане на нещата. Танца съединява тялото с свещената енергия отвътре. При свещения танц проявеното се слива и докосва до непроявеното. Самото вдъхновение за свещения танц произлиза от центъра, от източника на живота, от самия Бог отвътре. Това вдъхновение е движение към произхода, към Бога. Свещеният танц отстранява енергията на змията, т.е. завързаната енергия. Това е завръщане в изначалното състояние на Бога и сам Бог ръководи това. Кой може да спре Бога? Нестинарството е стара любов към огъня, старо поклонение към него от много прераждания и затова самия огън познава тези хора души и си ги призовава. Не всеки може да бъде призован. Много от тези хора са преродени богомили от кладите. Връзката с огъня, това е блаженно самочувствие и е търсене на свръхестествения произход. Нестинарят търси мистично съзнание и затова се пречиства преди срещата си с огъня. Има нестинари, които влизат в огъня, за да намерят тайно лекарство и да питат огъня. Те търсят откровения. Защото в огъня има нещо неземно и божествено, което тук премълчавам. Има случаи, когато нестинарите са изгаряли своите крака и допуснали са его. Увлекли са и други хора и те са изгорели. Его е недопустимо в чистия огън.
Истинският нестенар си говори с огъня, като с жив приятел, с жив дух. В огъня живеят духове и нестенарите са повикани от огъня, от тези духове, които са им стари приятели. В нестенарството има една дълбока и първична вяра. Нестенарят си има силен дух покровител и той го пренася в себе си, чрез мистично потопяване. Духът вътре в човека е по-силен от стихията на огъня. Огънят е само част от духа. Между другото, това и Орфей го е казал. Огънят е духовна тайна, тайна на духът. Скрит дух в огъня пази нестенарите от огъня. Учителя казва, че със специална формула духът може да бъде изпъден от огъня и той да гори без да изгаря. Но има, казва учителя, и друг метод, друг начин. Чрез формула човек да повиши толкова много вибрациите на своето тяло и да ги направи по-силни от огъня. И затова баба Нуна, известна нестенарка, казва: за нас огънят е безвреден. И тук има няколко нейни мисли. Нас дух ни пази от огъня. Един гръцки свещеник казал на един руски учен: нестенарството е като случая с тримата пророци от Библията, които влезли в огъня и нищо не им станало. Влизането в огъня е стар свещен спомен. В него сме живяли, в чистия дух. Баба Нуна: когато влизам в огъня, се изгубвам и това не ти е огън, а хубост, хубост и хубост. Когато вляза в огъня, не виждам нито хора, нито нищо. Сякаш Бог ме води. Когато съм земна, знам много неща, но когато съм чиста и вляза в огъня, нищо не знам. Още казва баба Нуна: Господ е бащата на всички вери. Нас огънят ни пречиства все повече и все повече. Не играта в огъня, казва, тя е важна. Тя не е важното, а човекът нестенар, защото той е особено откровение на Бога. Това е танц в огъня на Бога. На старобългарски нестенати означава нестенещи. Има и друга дума. Ищинари означава вещи, владеещи скритото. Нестенарът се намира в огненото дихание на Бога. Нестенарството е древен ритуал, прастара връзка на човекът с Бога. Малкият огън с големия древен огън. А това е древното единство. Влизането в огъня е прасъстояние, което надминава земното битие и мислене. Истинският нестенар няма право да взема пари. Огънят, висшата сила в него, не му дава това право. Той трябва да остане чист. Навлизането в огъня е навлизане в Бога. Тук нестенарят има голяма дълбочина на вярата. Но заради истината трябва да кажа, той не винаги е мъдър. Но вярата му е дълбока. Тя се е посветила на огъня, а не на мъдростта. За него огънят е образът на Бога. Нестенарите имат чиста вяра, която е посветена на огъня. Те имат скрита и неуловима праведност, която е и тяхно наследство, но мъдростта е друг път, много дълбок. Ритуалът на нестенаря е в това Бог да го докосне и да влезе в него. И още много мога да кажа, но исках да е кратко. Да, благодаря ти. Ако позволиш да споделим, че подготвяме нов албум за диханието на древните думи, за да участваш в него. Да, ще кажем нещо така кратко, дълбоко за древните думи. Има много, има и неказани неща още за древните думи. Ще ги вложим, да.